Първата и единствена в България специализирана клиника за лечение на всички форми на алопеция. Лилия Трихология. 10 години медицина за косата. Аз съм доктор Арсов, създател и медицински директор на Лилия Трихология. Моите специалности са дерматология, трихология и клинична лаборатория. Аз съм Лиляна Арсова, основател и изпълнителен директор на Лилия Трихология. Здравейте! Казвам се Анита Мангарова, мениджър екип град София и управител на Лилия Трихология град Пловдив. Познавам всички пациенти на Лилия Трихология. Аз работя в Лилия Трихология от 5 години като медицинска сестра. Моята основна работа е свързана с физиотерапията на окосмената част на главата. Здравейте! Казвам се Мария Панчева, мениджър продукти. Посрещам пациентите в клиниката и организирам ежедневната работа. Обучавам пациентите правилно да прилагат домашната си грижа. Казвам се Моника Петкова. Аз имам 30 години стаж в областта на дерматологията. В Лилия Трихология работя от 5 години. Моята работа е основно свързана с терапии при андрогенно обусловени проблеми на кожата. Най-важното нещо, което човек трябва да осъзнае, е, че проблемите с косата и скалпа не са козметични проблеми. Това са медицински проблеми, които трябва да бъдат диагностицирани и лекувани от лекар. За 10 години практика разбрах, че има огромна, непосрещната нужда в лечението на косата и кожата на главата. Темата е много чувствителна, защото всеки осъзнава, че падането на косата е симптом на вътрешен проблем. Къде е причината? Причината най-често е вътре в нас и може да бъде измерена. Тя е вродена, придобита или комбинация от двете и съществува в нашите гени, хормони, дефицити, емоции, стресови маркери, заболявания, начин на живот. Напоследък все повече пациенти споделят, че за тях ежегодният преглед при нас е станал част от профилактиката на здравето им. Още преди 6 години се срещнах с Лилия Трихология, когато търсех решение за моя личен проблем. От тогава се стремя да предам своя опит. Следя цялостния процес от първичния преглед до успешния финал на терапията. Физиотерапията на скалпа е основополагаща грижа в трихологията. Членството ни във водещи международни трихологични организации ни даде възможност да работим с най-ефективните препарати с доказан клиничен резултат. В клиниката извършваме медицински терапии съгласно европейските стандарти и препоръки. Трихологията – това е медицината за косата. В 10-годишната ми практика като трихолог и благодарение на опита ми с пациентите, аз създадох методологията Hair Insight – косата отвътре. Hair Insight – това е един много различен поглед към косата. Отвътре с очите на медицината. Hair Insight означава High Definition диагностика, лабораторни кръвни изследвания по причината, биопсия, тя определя природата на проблема и изяснява прогнозата, и генетични изследвания за персонализиране на лечението на пациента. Само ние в Лилия Трихология сме сертифицирани да работиме с Photofinder в областта на трихологията. Photofinder е медицинския стандарт в образната диагностика в цял свят. Вярвам, че с постоянство, информираност и медицински подход във времето все повече хора ще се радват на здраве отвътре и красота отвън. Най-голямото ми удовлетворение като лекар-трихолог е тогава, когато косопадът е спрял, пациентът е спокоен и се радва на новоизрастващата си коса. Лилия Трихология. 10 години медицина за косата.